За днешния риболовен излет Емил Петрунов спира избора си на река в Северна България, а именно Черни вид. По цялото си протежение реката тече в дълбока залесена долина, която прави юлските жеги по-поносими, а денят приятен. Царицата на нашите реки, планинската пастърва, е и обектът на улов. Основно предизвикателство и страст за Петрунов. Лято е, но какво от това? Все пак риболова е страст и ние с вас съвместно ще станем свидетели на един, предполагам, приятен риболовен излет. Надявам се времето да не ни попречи, т.е. горещината по някое време, защото тя наистина е малко неприятно усещане за този риболов, основно заради това, че от самата светлина и от самата бистрота на водата рибата малко или много се стресира и става малко по-апатична и не е толкова агресивна. Въпреки, че самото време като сезон, вече активността на рибата е отминала и трябва да приложим много тактики, техники, да сменяме стръв и така нататък, за да можем наистина да се представим добре и да изпитаме, освен нас и вие, удоволствие от това, което ще се случи на този риболовен излет. Пастървата е хищна риба, която се храни с мухи, черви и често в менюто ѝ се включват и по-малки рибки. Балканската пастърва е обект на спортен риболов. Използвани примамки са въртящи блесни, най-често модели, окраската на които представлява ярък фон с контрастиращи точки. Но характерно за Петрунов е, че той залага на естествена стръв. Тънкостите, методите и местата по речното корито, на които има най-голям шанс за сулка, не са малко. Но за човек, който добре познава поведението на тези риби, дългогодишният опит и професионализмът помагат на Петрунов за изграждане на стратегията си в движение. Стръвта я закачам така, че да виси за главата и много често рибата ускорява, но от бързо течение, стигайки до стръвта, отхапва каквото може, но не я налапва цялата. По този начин я откъсва. И заради това ползвам по-малка стръв, за да имаме по-голям шанс да уловим рибата. Известно е, че пастървите са динамични и за тях бързиите, както и естествените препятствия, не са проблем. Напротив, не е изненада за никой, че именно на такива места отбелязваме успех и то с немалки екземпляри. Всеки един излет е предизвикателство, пред което се изправят както начинаещи, така и ветерани в това хоби. Изненади се разкриват пред всеки един. Емоционален, динамичен и вълнуващ бе и днешният риболов. Такъв риболов е просто едно бижу. Пожелавам го на всеки и това, което аз направих, това, което вие трябва да направите, ако желаете естествено да изпитате тези удоволствия, би трябвало добре да сте гледали и да си попиете част от нещата, които съм казал. Аз лично си направих една равносметка, че риболова не винаги е по един и същи начин. Понякога риболова е в дебелите бързи места. Понякога е в края на вировете или на разливите. А днес беше в самите бързи, в пяната, най-отпред. Сякаш на места бяха сортирани, а всяко едно бързиче сами се уверихте преди малко. За това сме дошли, да покажем един емоционален риболов. Подробен репортаж от провелият се на река Черни вид риболовен излет за пастърви очаквайте скоро единствено в програмата на Хоби ТВ.